Гръм ветър с шпицуто, аз съм Жешко Жеф, еки Вувърчето и това е предизвикателство номер 5. Това сигурно ще бъде най-гадното видео според мен, защото ще гледам един... един джор. И може малко да ми се смеете, ама... Значи няма да е толкова смешно. Така... Чакай сега. Влизам в Google. Аз иначе мой с фраза да го заснема, нали? Ама... Това беше изрудско врама. Искам се да прости прака го, защото аз в принцип искам... По-скоро някой ме беше предизвикал, ама не можа да видя името. Така че ще им пощане. Какво е видео? Аре, дръпни се да малка му види. Един мен... Един джор. Оле! Майко, но да не е толкова сгадно, че това, че... Абе... Оу, фок! Оле, не човек. Еда. Ужас! Оле, не. Holy shit! My God! Не за това ужасно. Та... Колко за продължа това е? Молете и не ми се смейте, но не старават, защото... Може да ви правя линк долу в описанието и ще видите какво... Бах ти... Гадното е! Няков муж е с така пишка бабе. Писнеш? О, фак, маха му. Не, това е ужасно! Някой ме беше предизвикал да правя нещо с две купи или нещо такова беше. Холи ще, това е брутално, бабе. Това е абсолютно най-ужасното видео, което някога съм гледал. Е, имало и
гадно видеото от това. Ама това е най-бруталното видео. Чек. Та, вече не се издържа. Гледам това. Това не знам. Някой ми пише и затварям Фейсбук. Това е абсолютно най-гадното видео, е, брат. Ще съжалявам за това, нали? Хайде, стига, хора! Мамка му, искам да си направя предизвикателство. Да, другото, което вие ме предизвикахте, беше да гледам Two Girls One Cup. Girls One Cup. Това написава е лапис. Му ли сте толкова си грамотни, чек? Това ли? Хора, искам да ви кажа една гатанка. Кой има 4 крака, а пък не е жив? Ще ми кажете стол. Ама не е стол. Аз не ми. Това сигурно ще е най-шибаното видео, което някога съм гледал. Оле, не, това предизвикателство ли или мъчение за моите очички? Това беше всичко от мен за този епизод. Това предизвикателство всъщност не. Искам просто да си го догледам цялото. Обаче това
Един мем... Извинам се. Един мем, един джаз беше... Бах ти гамното майна! Това ли беше? Кажи ми, че е това. Кажи ми, че е това. Йес! О, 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 о! Я, я, я! Я, я, я! Я, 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 я! Това беше най-яното видео. След One Man One Cup и това беше по-бруталното нова. Това беше всичко сме за този влог. Може да има и още днес, ма не съзна. Така че да, кошка ще приключваме и до... Страфи, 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 чао.